Добре дошли в етнографски музей, Дунавския риболов и лодкостроене. Етнографският музей Дунавски риболов и лодкостроене е открит в Тутракан, защото градът има вековни традиции в риболова и лодкостроенето. Не случайно жителите на Тутракан са имали славата на най-добрите рибари и майстори на лодки по долното течение на Дунав. Музеят е единствен по рода си не само в България, но и на целия Балкански полуостров. Експозицията е разположена в 7 зали. Сбирките са подредени в хронологичен ред и проследяват историческото развитие на риболовните пособия и техники от древността до наши дни. Тук може да видите оригинални риболовни уреди, въдици от кост и мед, глинени тежести за рибарски мрежи, различни видове мрежи, правени от растителни влакна, разнообразни снимки и документи, свързани с риболова. Елате и открийте етнографски музей, Дунавски риболов и лодкостроене. Импакт тур. Просто приключение.